се разпухва като малко беби. С лапички. Като малко беби с лапички. Вижте го муцуната му, вижте как е хора да се бие. Да. И сега го ранили и тук така е ранена от видеочу отгоре. Побойник. Побойника е ранен. Защо ходиш ти да се биш, бе? Защо ходиш да се биш? Къде се мушкаш тук? Охо. Охо. Скърса. Защо правим известен? Супер звезда ще правим. Какво стана? Вижте го, хубаво го вижте. Третата световна война преодоля. Би се тук с един черен котарак. Един напада, другия напада. И до кога бе мъркише тая война? Какво не може да разделите, бе, Марки? Ще кажеш ли? Какво не може да разделите, муцунки? Тихо става. И какво се скри? Срам ли те? Вижте го и отдолу е ранен. Навсякъде. Ужас. Навсякъде ранен. Навсякъде и тук така ранен. Навсякъде ранен. Важното и че мъркаме. Време на време правим бисквитки. Ой, дъжичка. Как се умилква. Той е като малко котка. Ето малко писание. Да. Като завалена вънка дъжд. И такова черна котка. И тлъж на вратата да мялкаш да ти отворят. И да те спасят. Тъй ли, Марки? Тъй ли, момчина? Тъй ли? Тъй кажи, тъй ли правиш? Криеш се вътре, а? Хитрец. Хитрец ще се окажеш, че. Дай помъркай малко. За нашите зрители. Помъркай маничко. Много сладичко мъркаш. Помахай с лапичка. Не щеш да им помахаш лапичката, ли? Срамежлив си. Добре. Няма да махам с лапичка. Вижте като някой заек става. Оп, мъркиш заека. Малкото зайче. Мъничкият той надрания. Кога ще се излекуват тези срани всичките ми кажи? Утре ще дойдеш нова рана. Знам аз тебе. Да? Видичката. Златуричетото.